Поколения русенци познават църквата Свето Успение Богородично. Наричат я още църквата в Младежкия парк или църквата на алеите. Храмът е завършен и осветен тържествено през лятото на 1934 година. Макар за нашите деди от онези времена да не е било лесно да съграждат храмове, те са се обединявали и са успявали благодарение на силната си вяра и с мисълта, че така ще оставят нещо от себе си и на онези, които ще се родят след тях. С годините обаче времето неумолимо е оставило своя отпечатък и днес храмът се нуждае от сериозни ремонтни дейности. След почти 100 годишното си съществуване, каменната фасада изисква професионално почистване. Пропукването на пода по цялата му дължина също налага ремонт. Поради течове от покрива през годините много от стенописите са повредени и се налагат професионални реставрационни дейности. Металът, от който са изработени дограмите на множеството прозорци със специфичните си форми, е безвъзвратно корозирал и е належаща изработката и монтирането на нови прозорци. Църквата се нуждае от вашата помощ. Станете част от бъдещето на храма, като дарите сега.